Здравейте, приятели, днес ще бягам от розовия затвор. Това само да го махна. Да. Ето го. Розов затвор, много неща. Лези или на хард, изи. Мен ме издел за 1 милиард лева или 1 милион. Някакъв пич, който е убит от целувки и робот полицай. Да, нормално, има и торта. Хайде, ям. Та пък какво трябва бе тази полицака? Изпаря дупка! Изпаря дупка с лъжицата. Право, това ми е толкова лесно. Тези тръби си чупат. Ето я, госпожица полицай! Ето, хоп, хоп, хоп. Хайде, отваряй се. Това е някакъв още един полицай, който е убит от целувки. И аз съм леко същия. Та ме издирва. Та се иска да ме фане по егати. Той е пълно с полицаи. Това ме е толкова лесно само. Бях измислили играта леко по-трудничка, защото е толкова лесно само. Право елементарно. Ако чуете нещо, ето е това. Легнало е. Ама можете да видите само мене, защото там камерата съм я така нагласил. Тапа си тук в зеленото, знаете какво. Където излиза отпред, тя в такъв басейн. Това го оставяме сега. Стол. Искам да е перфектно. Поставям. Скок. Чакай, не бе, не скок. Хайде. Не е хубаво поставям. Тап. Ето така. Не мога да стигна. Стигнах. Тук трябва да стоила. Това не е толкова лесно само. Аз направо не знам. Вече тук за 10 минути вече за 10 минути вече стигнах, не знам на какво. Трябва да го респавна, бани. Не. Моля те, не умирай. Не, няма. Ето. Обаче става по-трудно или момент? Да, май, не знам. Той има на харти и изи, ето тук. Си говорим с... Тук си говорим... Бяха приятели, защото е много интересна. Ако искате ето да я виждате тук как е легнала на дивана, почива си, не казвате, че е мързела, но просто си почива, никой да не влиза в туалета, нито в първото, никой, защото да не безпокоим. Да дадем пари на лабата и дядото, нали? Тук 100 лева, 400 лева, нема да дам ни стотинка вече за тия баба и дедо. Ти сега тя учениците. И те са пълни. Не са в розовия, това е полицая, като в костюм. Това са нейните служители. Бабата и тя. Са в костюм. Това пада ли? Да, пада. Това се чупи па. И това ли пада? Аз нямам зима. Пада. Нещо горе в дясно, там имам, не мога да си го махна. Ще го направите така да виждате мене и тета. Както ще лежи тета. Да, какво не се срамувай? Аз не се срамувам. Ето, тук минаваме сега.
Пане. Някаква маймуна па. Не знам. Ма какво стана? Ние на тук ли сме? Да не сме надолу. Робот. Полицай и русалка. Полицай и русалка. Ние сме на тука. Аз само да взема за някакъв трофей. Сега тихичко ще освободя затворниците. Какво става? Те я бият. Тия затворници бият. Бият кота. Да, аз ги освобождавам. Бия, бе, пребия. Ей, пребия. Ключ. Айде се. Да се качваме на Чучо Чарлз. Това пак е една видеоигра. Страшно, но няма да правя видео на нея, защото е твърде трудно, не е за мене. По-късно. По-натам, ще разберете скоро. Не е скоро. Всеки знае. Там ме гони. Некай. Какво ще стане, ако се кача в колата й? се друго. Не бе, това е същото. Нали, това беше руса. Ето виж, същото. Не е различно, не си забелязала. Това ме погони. Какво ще стане, ако влеза в колата й? Не става, па ме убива. Ку-ку. Няма как. Колата, ти можеш да я откраднеш колата. Не мога, пробвах, не става. Пробвах да вляза в колата и не мога. Трябва да аз минавам през тази шахта. Дай па да пробвам какво ще стане, пълно да се гизна място. Това ме фана. Това ме си е гадно. Къде съм? Чакай сега. Някъде ме направи. Съживаме някъде напред. Спалваме някъде по-напред. Нещо се бъгнала май. Айде, вентилаторче. Вентилатор ме бута напред, да съм по-бърз. Това е вентилатор. Понеже тия полицаи са твърде... Аз няма значение. Дори аз не знам какво говоря. Няма значение. Това е много забавна игра. Какво е тази свиня, бе? Какво е тази свиня тука, бе? Патка не поружи. Какво е? Това е рацията. Много ракбургери. Не са. Не е ракбургери. Кога ме уби? Трябва да я нахраня да стане дебела и да се гръмне! Това е. Не са храна откъде? Ето имам, давам я. Майко, това свиня става, бе! Само не знам как да я стрелям, защото тя ме гони. Я пробвам по този начин. Не става. Как трябва да я стрелям? Не знам. Бързо, яш, бе, свиньо такава. Под половината станата. Не мога още сега да я храна. Айде бе, свиньо. Не става, но само уби. Значи по-бързо ли може би трябва? Ма то не е честно, аз не мога да прескачам масата, тя минава през тях, това не е честно. Ама колкото по-дебела става, толкова по-трудно, нали? Защото така по-голяма и по-голям шанс има да ме хване по. Няма. Давай, става какъвте. Хайде, гръмна, бе! Изех зелен ключ. Да отваряме това. Айде да, колко са дълго това, бе! Това да не е безкрайно. Айде така да ми е по-лесно само да играя. Майко...
Така кефиме тази игра. Много би се ме кефи. Толкова време ме щях да направя видео на това лоби, ама не го откривах. И най-сетне има. Опа! Майко, какъв голям скок. Не, моля те, мой човек, който има 50 милиона букви и не зна, и не му знам името, където аз му си го измислих. Не умирай, където само едни букви. Долу, минах го от първия път. За 400... аз бъгнах по играта. За 441 секунди вече го минах па. Вече там съм почти на май предпоследното знам. Погледам го това колко ръце има, бе. Айде, второ това му убива ли ме? Не, той не ме убива. Смених си решението. Връщам си думите назад, той ме атакува. Катакова. Не ми каза, че трябва да я хвърля върху главата му. Убих го! Вау. Това тук е за Robux. Как да се смахна сега от тук? Как? Тук иска главата му. Ето я. Разбрах. Има лек малко рани. Майко, какво е това, бе? Аз сметам. Да ви пускай. Това е тук за роботи и полицаи. Значи там е само един човек, който има роботи и полицаи. Хубаво. Макуин. Майко, накъде скочи само? И бам! Това го знам. Това какво е газъм, бам-бам. Това е от тази игра, която искам да я пусна на тета, обаче имам само 4 газъм в бам-бам, да. Това го знам от какво е. Това там е там е ръката, която се убива. Тялото тук хора са я изкопирали. Там са я изкопирали точно от тази игра. Нали, тето? Да, обаче смятам, че трябва да направим клипи на тая игра. Само така че си дойде изненада, няма да кажа кога. Да, после. Изненадаме нашите зрители, приятели, които гледат твоят канал. Да. Защото в канала... После не сте се абонирали за канала ми, какво чакате? Трябва ми 5 секунди да се абонирате и да оставите лайк. Чакай. Абонирайте се, приятели, и оставете един лайк. И ще ви изненадваме постоянно. Да, 5 секунди да се абонирате. 5, 4, 3, 2, 1. Край. Който се абонирал, се абонирал. Това е зомби, бе. Всички, които тук има зомби, печелят изненади с нови интересни видеа. Да, трябва да се абонирате. Оставете по един лайк. И ако се нови в канала ми, просто се абонирате. Какво чакате? И тук аз намерих зомби, който ме уби. Как? Това е една тайната. Това е една от тайните в играта. Разбрах. Ето, това същество се скри, не ме убива вече. Тук има зомби. И трябва да взема купата. Ама това го пази. Взех купата, взех я май, да. Долу в там дясно ми покаже едно такова, значи съм я взел купата, да. Това е нова тайна, това никога не съм го виждал. Тук само там да си пречиста. Метаме се. И бе, как се самоубих? Верно. Пак. Споко. Това е трудно. Пак умирам, стига си умирал. Защото играта има и... Ма кога ще свърши тази игра? Тя май е безкрайна. Тя никога няма да свърши. Аз я играл толкова време, я играл от 605 минути. 609 минути. Не, това са секунди. Моя грешка, извинявам се. Сега... Синьо! Любимия ми тята Синьо. Не!
Какво става? Ударих се в бариера и се прибих като куче. Защото тези деца тренират. О, то скъса мечето! Види, това са от свръхсили. От тренировките. Намерих бутон за тебеширите. Те деца защо тренират? Този си скъса мечето пак. Сам си късат мечетото. Това ще падне. Опа. Пак умрях, само умирам. Това трябваше засилка, може би? Не трябва. Ето исках, там не го нацелих. Там контролите. Там контролите са леко трудни. Не искам да го правя твърде видеото, ама... Нищо. Ако е твърде дълго, ще направя втора част. Почвам някакви викове. Чуйте! Чуйте! Чакай. Какво? Спря. Чакай само да намаля. Какъв си то? То ме гони! Натискай бутона! Сега какво е това? Това пак е от Garden of Banban. Това пак е от Garden of Banban в първата част, където това зеления Джамбо Джош и епи с тансиона. Да! Те там само копират игрите, нали тето? Не, може би това е вид реклама да гледаме и другите игри. Да ги играем, ама не е реклама. Защото Roblox и Banban са леко врагове. Всички там видеоигри са врагове, както аз там са станалите ютубери съм враг. Както аз там с другите ютубери съм враг, както и създателите на игрите. Не сте така врагове, просто... Крадат ми гледанията, абонатите, всичко. Абонатите могат да харесват видеята на всеки... Крадат, ако правях такива лоши видеа. Абонати... няма значение просто. Стига вече по тази тема. Не говорим само едно и също. Взех пак тайна. И он е там паркур, пак са го скопирали от играта. Това е по-другата Барли. Това там бягам от бар, от затвори, тук пак там е същото. Само как крадат от игрите. Тук няма ключ. Трябва да търся си ключ. Да, ето го. Много ми е лесно, но бяха направили по-трудно. Дори ако падат тия камъняци, нищо не да ми стане. Кости! Какво ще стане, ако стъпа на тях? Убиха ме. Бива да докосвам скелетите. Това са скелети на полицаи. Да, починалите полицаи, които са врагове на този полицай, по-голям психиар от Йония, там другия, където снимах видео и преди няколко дни. Е по-голям психиар. Преобърна се количката тук. Това май боли, нали? Това боли доста. Избягах. Разбрах, че тук май е финала. Случва се! Не! Не мога да вляза повече. Това са кучета! Това са кучета, да ги унищожим. Няма да ги унищожим, просто ще ги избягам. Ето ги. Дите кучета, песове тука. Бе! Състезателна кола! Давай. Разбрах. Трябва да натисна когато трябва, за да е по-голяма засилка, да. Това е много лесно, нали?
Ето го боса, ето го там боса, виждам го. Това е малко трудно се покоят след така трудните нива. Готово. Ето го и боса. Само. Сега, какво трябва да правя? Аз съм робот! Не бия с робот! Бей го бе, Ей бе, ело ми бе! Ей бе! Бей го бе то, бей го! Само не мога да видя колко аз живот имам. Фани ме. Измислих стратегия как да го бия. Ето така. Ето така да го бия. Да. Добра стратегията май. Да. Не, името на последното. Не казва, че сега ще си е на същия живот. Не ми казва, че е на същия. Не ми казва, че е на същия живот. На същия. Не му виждам живота. Не. Аз съм синята полиция, тя е розовата. Айде бе, момиченце такова бе. Но защо не е мече син, а моя е зелен? Нека нейният да е по-розов, а моя син, защото синято ми е любимият цвят. Това е добър начин. Нещо ще го направили така да е по-лесно на играча с боса. Въобще ако си мах робота. Тя ще го годи бягай. Слагам си робота. Ми да, защото аз управлявам робота. Не бе, аз го убих. Айде бе. Ето го. Аз съм истинският цар вече на тази полиция. Ще карам затворен си да избяга тая на своя края. Ама аз къде съм на хеликоптера? Няма на хеликоптера. Няма значение, хайде пътувай в хеликоптера. Аз не съм отдолу под него, бе. Не, нямаме никъде. Минавам под хеликоптера. Аз не съм никъде. Ще мина играта... Щях да мина играта за световен рекорд. За рекорд. Рекорда ми е 900 няколко секунди. Айде, минахме я. Само тук да видя. Да. А аз